вече да не комбинират с така Бекън. Доста трябва да вземе страшно много терен с топка в ръка. Достатъчно настоятелни на терена. Клако срещу Иван Дишков. Технични действия от страна на французина с центриране към далечния край на вратарското поле. Виктор Добрев сваля с глава и това ще бъде попадение. Не се необходимата свежест в средата на терена. Наказателно поле. А и в интерес на истината още в начало на своя част. Добри осигурявания, сега обаче цяло може би. Това със средна височина. Колако овладява топката, добро завъртане и подаване след това. Лици един от най-постоянните футболисти на Монтана през миналата кампания, когато Буров беше и капитан. След това редица задържания, беше повален на крилата. Колако с тяло успя да елиминира Коро Станев. Ставя за и тази година втора лига обещава да бъде с Мартин Сораков. И ето в момента, в който ви говорих за дуел между Мартин Кавдански и Филип Ежике. Възможно за Монтана резултата да бъде внимателен господин. Известна нервност наблюдава в началото на двора в четвъртна станция.